Здравейте, любители на индийската астрология! Много ми хареса тази притча и ми напомни за дашите в индийската астрология. Всички знаем, че човек в своя живот се среща с трудности в определен етап. Защо е този труден период? Колко ще продължи? Каква е причината? Задаваме си въпроси и търсим отговора кога ще премине този тежък период или кога ще изгрее слънце на нашата улица. Тогава може да преценим колко е полезна индийската астрология, изобщо астрологията, но в конкретния нашия случай разглеждаме индийската астрология, която може да ни обясни каква е причината според разположението на планетите в нашата карта, според периода, в който се намираме по някоя от многото даши, които имаме в индийската астрология, и по този начин да добием представа каква енергия, какви сили протичат в нас и коя би могла да е причината за това наше състояние, за това наше по-тежко, по-трудно положение. Разбира се, това се отнася и за добрите периоди в нашия живот, когато се случват положителни, приятни случки и събития. Целта на това видео не е да ви запознавам с различните видове даши или да коментираме тяхния начин на тълкуване, да коментираме как се тълкуват, а просто да имаме предвид всички ние, които се интересуваме от астрология, че тя може да ни помогне в определен етап от живота ни, когато срещаме трудности или когато имаме радостни мигове, приятни периоди, че не всичко е вечно и идва момент, когато тези периоди се заменят с противоположни или с някакви неутрални моменти от живота ни, как в определен етап от живота да реагираме на ситуацията, която ни се поднася. Защото понякога прекалената прибързаност води до грешки или не винаги улучваме точния момент, когато да предприемем определени действия. Както всички знаем, много е точен израза, че за всяко нещо си има точно определено време. Затова е необходимо просто да бъдем търпеливи, да изчакаме определен период, който е по-труден да премине и след това да предприемем определени действия в посоката, която се интересуваме. Дали ще е създаване на нова връзка, започване на нова работа, опити за създаване на поколение, на деца, защото обикновено хората се обръщат към астрологията, когато имат по-трудни моменти или по-трудни етапи в своя живот и търсят отговор за причините или искат да намерят решение или искат да видят колко ще продължи определения етап в техния живот. Ако сте решили да анализирате сами вашата карта, бих ви препоръчал да използвате винаги една накшатра даша. В повечето случаи това е и най-използвана е Вимшотари даша и една Раши даша, може би Чара даша или Нараяна даша. Това тук, както виждате, е програмата Vedic Horo. А ето тук се вижда менюто с дашите, които са на разположение в тази програма. Най-често използвана е Вимшотари даша, а Штотари даша има определени изисквания за нейното използване и бих ви препоръчал или Чара даша, или Нараяна даша, когато говорим за Раши даши. Разбира се, когато анализирате вашата карта, е добре да се запознаете с основните изисквания, с основните правила при разглеждането на една даша. Нека вземем, например, Вимшотари даша, която е най-разпространена. Необходимо е да разгледаме какво е състоянието на управителя на дашата в даден момент. Например, в тази карта, това е на Камеран Диас, тя е в Маха даша. Говорим за Вимшотари даша, Маха даша на Юпитер и Антар даша на Слънце. Винаги обръщайте внимание на основните показатели, когато анализираме един период, какво е състоянието на управителя на периода, планета, която управлява, дали е екзалтирала, мула трикон, дали е в собствен дом, в какъв знак е разположена,
Дали е в Кендра, Трикона или 11 дом, в такъв случай периода да има положителен ефект. Когато разглеждаме дашата, в която се намираме, с нейните подпериоди, е добре да не забравяме транзита на планетите в този момент, което също е много важно. Има моменти, когато ни се струва, че не вървят нещата както на нас ни се иска, че всичко е срещу нас, че нямаме късмет. Тогава е добре да си припомним, че всеки период си има както своето начало, така и своя край. Всяка една даша, в зависимост от нейната продължителност, има своето начало, има и своя край. Но както и в самата притча, която видяхме в началото, винаги трябва да знаем, винаги трябва да имаме предвид, че няма нищо вечно, всичко се променя и обикновено след по-труден период идва много по-добър период или след много добър период идва малко по-труден период. Затова е добре да сме запознати с основните принципи, как работят планетните периоди, така наречените даши, да сме запознати с транзитите на планетите. Колкото и да ни се иска понякога, не всичко става така, както ние го желаем, а е необходимо да се примирим, да приемем ситуацията, да приемем условията, които ни се предоставят от околната среда, от съдбата. Много ми хареса изказването на някой автор, не помня вече кой, свързан с индийската астрология, който казва, че колкото повече човек усвоява и опознава Джотиш, толкова по-смирен става. И то смирен не в смисъла на примирен, а точно смирен. Колкото по-добре познаваме нашата натална карта, колкото по-добре сме запознати с подробностите в разположение, в периоди, толкова по-спокойно и по-лесно ще се справяме с препятствията и с предизвикателствата, които всеки един от нас среща по пътя си. Затова и направих това видео, защото ми хареса тази притча и направих връзката с планетните периоди в индийската астрология. Ето защо, ако имате свободно време или отделете малко повече свободно време за себе си, четете, проучвайте картата си, проучвайте периодите, навлизайте по-навътре в това изкуство, наречено Джотиш, и колкото повече научавате от вашата карта, толкова повече ще научавате за самия себе си, което само ще ви е от полза.